Шалом! Манишма! Здравейте! Има ли гледалци, бе? Батко реши да си влезе в канала. Ко нещо е. Имаш канал, решаваш, улягваш. Не искам разрешение от никой. Да. И сега ще се накапя. Ще ме извинявате за облеклото. Аз решавам как ще се обличам в моя канал. Никът един съм умязал на някакъв едно време от магурата. Ало, каква магура, какви 5 лева, бе? Какви 5 евро? Ко ще стане слафа, какви 5 лева? Викам, ще стане какви 5 евро, бе? Ко да стане? Хора, искате евро? Ще го видите еврото, е. Ще го видите. Николайката от Добрич, специално за тебе, с етикетчето, от Корекома едно време. Помниш ли Корекомите? Няма как да не ги помниш. Батко с дорелексовата чашка специално ти пожела да си жив и здрав. Най-вече. И да си караш, да си топаш твоята топка, братчето ми. Да си... Не знам какво те прави щастлив. Аз съм говорил за щастието, какво е за вас щастието. Говорил съм... не съм говорил много неща. Ама пък съм говорил, бе. Как да съм говорил? Спомням си, че съм говорил. Хора, няма правите тук, защото си спомням, като почнах. Няма го забравя даже. Като почнах, като ми влизат някакви, да ми дават съвети, какво да направя, как да го направя, какво да говоря, как да говоря, че как съм имал пък визията за нещо си. Ало! Ема! Виж, като бандит съм тук. Някакъв мутраген. От магурата. И да извали ли евраци си, или какво? Ало! Николайка! Братчето ми, човеки! Руси! От Поморие! Хората от Русе. Руси е един от Поморие. А от Русе... Петьофи! Човеки! Извадих от там от... Имало етикетчета даже тук. Айде! И така се прави. Няма на здраве, няма такова. Петък вечер. Идеалната вечер. Понеже по телевизиите тъпни, аз тук цяла седмица гледам един сериал. Започнах и снощи сега си изядох десертчето, оставих си 2 серийки. Джеф Бриджес. Къде беше? Джеф Бриджес. Както и да е. Той е по-остарял и той е горкия. Матон всички ще остарими. Дай Боже да остарими. Макар че аз много не искам да остарявам. Искам да умрам такъв красив труп да съм. Нали? Сериалчето е прилично. Казва се Старецът. От първия сезон 2022, втория сезон 2024. Бивш агент там на ЦРУ и ни истории с Афганистан. Интересен. Струва се да се гледа. Какво да е горе за сериали?
Аз имах тук някакви намерения да говоря за някакви неща, които първо да кажа, като казах Русе, здравейте, Русе! Вие явно сте първите с забраната за чашките пред вашия вход във вашата беседка и където и да си помислите навън. Навън не. Трябва да свикнете с тая мисъл. Вие от Русе. И не знам къде ще си пиете питиетата. Напитките. Сега аз хубаво се смея. Но аз съм убеден, че тия неща ще станат навсякъде в България. Айде да фаним бас. Искате ли? Искате евро, нали? Ще имате евро. Ама обръча те първа ще се затяга. Аз ви го гарантирам. Абе, батко, не е случайно живял почти 55 лета, бе. Да не знам какво ще се случва. Моля, толкова неща са ме преживяли. Толкова зими и лета. Жан Видено и тем подобни. Така, хора, запомнете на батко думите. Казвам се Филип Ганчев за тия, които сега си мислите, къв е пак той смешник ли, паляк ли къв? Той съм, бе. Аз съм той. А ви кои сте, не знам. Да сте живи и здрави. Батко паляка има канал и си плямпа тука, влиза си, улягва си и си вика, чай сега, ще направим едно видео. Славаме тука и саксийки, пау, и съм там. Ама, нещо проблем има ли? Защото ако има, аз не мога ви го разреша този проблем. Мога ви кажа да изчезвате от този канал и да си карате вашата работа. Да си топате вашите топки. Батко си топа неговите топки. Искате ли да видите как си топа топките? Али по-добре да го гледаме този момент. Нали? Да не говоря за лебеда. Умиращия лебед. Ей, Господи, не ме остави. Но кого ще ме оставиш? Добре, защо Господ така е направил? Ражда с този лебед, пък ти живееш, пък той умира. Не е честно. Ай, живи здраве! Така. Споменах за новите разпоредби в Русия. Казвам ви със сигурност, че нещата няма спрат до тук. От тук насетне ще има и други неща. И други неща. В Германия, например, са ми разказвали хора, бе. Аз не съм бил в Германия. Мисля да я посетя. Имам там познати, приятели, роднини. И така и не съм ходил там, бе. Защото в Гърция, по-рано в Израел, нали, по стечение на обстоятелствата. Дано да имам време да посетя. Трябваше в Испания, имам приятел. Здравей, той не ме гледа сигурно. Митко, здравей, приятелю. Човека, който пее в операта, трябваше да го питам какво стана за Гинес. Ще да кандидатства за Гинес, за най-дългогодишен изпълнител. Там, не знам, формулировката точната. Той е там някакъв си тенор и пее от 23 години поне, примерно.
И той е най-дългогодишният тамошен. В Барселона, в операта, каква беше? Скала де какво си? Дела някоя си. Ей! Ко нещо и. Жена ми се оправда, каза, бе, не че ти беля рещиха, ама... Бе, викам, да бе. Като не съм мучил, така е. Пък и като ни чета, бе, хора. Казах ви, канти ми в главата там, нещо не мога. Аз трябва да гледам. Като гледам, възприемам. Като чета ми канти нещо в главата и не знам какво става. Казах ви какво е. Някаквото е като заболяване или като... Не, то е вродено ли, както и да е. С Том Круз гледах един филм, бях обяснявал в едно видео, в което той имаше проблем с това и караше една жена да му чете. Няма въззанимавам с тези неща. Сега да въззанимая с какво, например. Не бе, аз си водя монолог. Какво да въззанимавам? Въобще не въззанимавам. Ако не искате, има там, плъзгайте на някъде. Просто натиснете стопа и влезте да търсите нещо друго. Аз, както ви казах, защо така, бе? Да стана музикант, не станах. Да стана семейен, не станах. Разведох се. Общо взето, какво да фана, не я карам до края. Не знам, що тъй. Тъй ми и тръгнало, така ще върви. В този живот. Ама в другия ще видим. Не. Няма да има друг живот. То е ясно. Нищо не е. Пак от този малко остана. То почти не остана. Общо взето. Исках да ви разкажа, сетих се нещо. Тая вечер говорих с един мой приятел. Той първо каза, Ганчев, аз не так гледам, той ми е абонат между другото. Съученици, приятели сме. Майсторчето там в едно видео, което отделих известно там ефирно време, за да го пофаля. Той така и не го и гледал. Аз му казах, там да пофалих, човеки. Днеска ми се извинява. Току-що приключих с него. Ще аз се включа по-рано. Изтървах прайм тайма. Няма значение. Аз съм тук. Аз не гоня абонати. Не гоня бройки. И тук да се върна малко, че ето. И влогър станах. Но няма да стана ютубър. А разликата ви я казах. В абонатите. Ако прехвърлях 1000 абоната, ще стана ютубър. Но най-вероятно няма да се случи това нещо, защото най-вероятно няма да ми се занимава. Ако не стане нещо друго. Защото аз знам, че аз мога. Но дали ще го направя, то е друг въпрос. Знам, че мога да владея някаква аудитория, защото имам нещо, което ми се отдава. Така, да не възанимавам с тия моите проблеми, каквото стане такова, аз съм го казал някога назад във видеята си. Понеже съм влогър и имам видеа. Здравей, Михаела, ако ме гледаш в този мой епизод. Така, че човека каза, аз не те гледам, какво те гледам? Ние говорим с този мой съученик и мой приятел
Последният ни рекорд беше 2 часа и нещо по телефона. Той живее във Велико Търново. И те така, от време на време се чуваме по час, доста пъти правим по час и нещо след като телефоните, нали знаете, че приключват на час разговор, после единия набира другия и така, за да приключим разговора. Та последният рекорд, който беше 2 часа и нещо си там. Така. Та той каза, какво та гледам, човек? Не толкова си говорим, че какво та гледам. Бе, викам, де да знам, викам, като скучаваш някой път, що пак да не ме все едно си говорим. Тоест, само, че там ще трябва да ме слушаш. Нали, ако... Нали, то, да, като си говорим е едно, като слушаш само е друго, нали. Ма викам, виж ко, аз не държа някой да ме гледа, бе. Аз държа на нашето приятелство, на нашите взаимоотношения. Той, че не ме гледаш си, там твое лично нещо. Та, сега той обеща, утре, внимай, казах, към Митко, мисля да правя видео, брат. Наточил съм се, викам, имам един тук рожденик, който трябва да го поздравя. Николайка! Айде, човек! На здраве! На здраве, жив и здрав! Вика, айде, внимай, вика, умна, той вика, внимай, какво приказваш. Викам, аз имам канал и си правя там моите си неща, човек. Какво да внимавам? По принцип не внимавам, те да знам. Напоследък внимавам. Отначало много не внимавах. Избухвах. Както и да е. Не съм ги трил видеята, за да може, ако съм жив и здрав един ден, даже аз да се гледам, когато се забравя, когато спра да влогърствам. Най-малко, аз съм ви казал, когато и да спра това, което правя в този момент, с това влогърство в YouTube, когато и да спра, аз имам достатъчно видеа, достатъчно спомени съм оставил като материал. Дори за себе си. Дори да след време да видя, да се спомня, ако случайно пак доживея до някакви... Не знам, да чукам ли, какво да правя. Какво да правя, не знам. Ще подаря една глътка. Дано моята внучка, сега, аз съм сигурен, че моята дъщеря, здрави дъще, моята дъщеря, гаранция е, че не знам, живота стана толкова забързан, толкова повърхностен ли, как да се изразя. Оставете ценностните неща, то вече почти ги няма. Всеки я кара етей, всичко е на ардоуш, на тагадък. Коя дума, какъв израз да използвам, че си забравих речника? Не, хора. People! Има ли гледалци? Айде! Лехаем! Така. Да не пропусна, преди да кажа за една моя история, която искам да ви спомена, защото не знам как ми е обягнала от моя живот. 4 години от моя живот, за която ще ви кажа след
рекламите. Ей! Има ли гледалци, бе? Еш, какви саксики съм служил тук, какви седя. Ние също са. Не, имам, аз имам тук да цветя. Ало! По едни последни, те първа, навлизайки в едни изследвания, да не ви излъжа, може би американските учени, сега това са някакви подробности, ама аз ви казах, т.е. аз съм споменал за това нещо. Започнали са хората и изследвания и те първа ще има нови сведения по въпроса, но за сега сведенията са следните. След ковида, драги ми гледалци, както батко ви каза, що стана, бе? Какво стана с вас, бе? Оглупяхте, затворихте се, какво ви стана? Стана ви нещо. Хората вече знаят, че ви е станало нещо. Какво е станало ли? Мозъците ви остаряват по-бързо. Особено на мъжкото съсловие. Не знам защо пак ние сме ощетените. Ние. Които сме ние. Ние сме Бога. Жената трябва да мирува. Да е ниско долу, да уважава мъжа. Съжалявам за женската аудитория. Много сте си повярвали. Прекалено много си вярвате. И това не е никак добре. За съжаление, сега ще ви споделя. Малко ще се отклоня, но аз казах основното. То няма какво друго да ви кажа. Мозъците ви стареят по-бързо. Забравих да кажа нещо друго. За времето, което тази година се оказва, че времето Земята малко по-бързо се е въртяла, бе. Ама аз имам чувството, че тя от известно време се върти по-бързо. И аз не съм учен, съжалявам, но мога да ви го гарантирам, че някак си времето по-бързо върви. Аз съм го чул и от други хора, между другото. Сега някой ще каже, ти сега вече си стар, вече на възраст такова. Айде викам, ходи да се таковаш някъде, че ще таковото. Аз ще кажа къде съм остарял и какво ще такова. Тъй. Сега да говоря за мадмуазелите. И тук ми излизат ни реклами, играя ни игрички. Аз като ни наиграл са такъв. Аз младея, бе. Играя наш... Знаете ли какви игри играя аз? Модерни. Дали, ама ми излизат и ни реклами. И там, ето някакви лайв чатови, такова, едни мацки. Аз съм гледал, ще ме извиняйте, нали? Гледал съм едно мое приятелче, което работи в Холандия, тираджичи. Ако ме гледа, здрасти, няма го назовавам. Ако се сеща. Той те не може да се доди, заробил се човека. Човеки! Парите не са щастието, брат. Гарантирам ти. Днес гледах един богат човек, който каза, че това не е щастието. Богат човек, милиардер,
Аз съм говорил, аз съм правил видео. Какво е щастието? Excuse me? Щастието е да си прикараш готино с един готин човек. Както го направиха тая вечер с един човек, който е бил в затворите и е готино момче и нищо, че го върти главата е тук. Мене ма върти главата. И тя и мене ма върти утре, нали? Примерно. И аз искам да убивам хора. Не само той да ги убива. Или да ги ръга. Ха! Ей, хора! People! Има ли гледалци? Батко и тука. Да знаете. Още и тука. Не са го забранили. И е тука. Е тука. Седнал си в импровизираното си студио. Някой, ако не ме чува, да ви кажа, ако не ме чува ти, проблема не е в моя телевизор или в моя микрофон, а е във вашето устройство. Има такъв случай, ако искате да ме слушате и гледате, сложете си слушалки или ме фърлите на големия телевизор. Там, като силите, ще ме чувате. Проблема, пак ви казвам, да, слабо се чувам, но прилично се чувам. Така че проверил съм нещата. Имах тук един случай, който човекето, който там ми каза, сложи си микрофон, какво да слагаме, брат? Къде да си го сложа този микрофон? Айде да ма светниш по-навътре в нещата сега. Какво да правя? Се включвам тук уредби. Какво трябва да правя, бе? Мисля, че се чувам прилично. Да, един колега ми каза, човек, слушай, гледай, виж. Не ма чува човек. Тоест, наистина, усилва ми телефона и казвам, ти нормален си, брат. Фърляй го този телефон някъде и си купи телефон. И наистина, съжалявам, някои устройства са така устроени, че вие да не можете да ме слушате. Или имате нещо като такова. Нали, какво се каже шумно, идет вътре ви се слага и да ви заглушава. Да не ме слушате. Ще пия за да имате пари да си купите телефони. Или да ви слагат бръмбари в телефоните. Не знам, хора. Чайте се отплесвам. Иска да кажа за едни мадмазели млади, хубави, наточени, хубави. Ама то направо да ти потикат лигите. Аз гледам други работи. Аз си падам по какички. Не гледам такива млади момичета, натокани. Аз си падам, т.е. гледам, аз не изневерявам на моята съпруга. Ние бях виждал 5 години за тия, които здравейте. Аз съм Филип Ганчев. Тия, които не ме знаете кой съм. Моята жена живее в Израел. Ни бяха виждал 5 години. За 5 години познайте каква унанация е падало. Повярвайте ми. Батко е виден унанист. Той днеска, ако ни унанира един-два пъти, той не е той. Защото това съм аз, бе. Как да ви го кажувам? Това е батко. Батко унаниста. Аз сега гледайте и са хилете с газята си. Да, смешно ли ви? Или какво? Мене не ме и срам. Моята майка ме гледа, моята дъщеря. Някой ден ще ме гледа моята внучка и какво? И какво трябва да се срамувам? Защото съм кажувал тук някакви работи такива, нали? Ни истини такива. За лебеда, умиращия лебед, за едни такива неща, които са съвсем нормални неща. Та се върна на тези малките мадмазели, бе. Ама то натокано, бе. Ама то гърди. Ама то баджаци, то дупита, то косища, то тъй. Ама аз се питам, той като се фръцка, бръцка, мръцка,
Като го взем, няма го вземе той. Той ще го ползваме само да го гледаме. Там да... То за какво да го ползваме той? А някой да ми каже, тия младите, дето те имат визията и са решили, че с тази визия ще се продадат. Търсят чичко-паричко. Моля, някой да има друго мнение, някой да обжекшън нещо, обжекшън, че тук е много голяма растителност, бе. Хора, всичкото хубаво на тези хубавите малките, обаче те са излезли на пазара, бе, хора. На пазара. За живот. Не, бе, на кой пазар сте излезе? Хора, ви станахте пазар. Тук стана някакъв бати пазара. Всеки, значи, дето визирам в момента, искат да се продадат с визията си. Вижте, млада съм, чикирики, ала-бала. Ала-бала ще е до време. Ама много ви кратко времето, да знаете. Да много се пласирате. Аз, ако имах пари, да ви кажа, ще да купувам, да. Ако имам много пари пак, ще да купувам системно е такива, да се опитам да ги направя, що годя да им вкарам мозък в главата, да им обясня, че той е до време и че той, че аз примерно имам пари и се възползвам на тия, обаче аз няма да те купувам, ще те използвам сега and this moment или временно ще те използвам, защото ти не струваш нищо. Не, те някои имат. Аз съм сигурен, че някои имат мозък. Келфайда, бе. Аз гледах една малка така наточена маймуна, дето, харесвайки формата, който гледах Ергенът, Мартин и неговата млада приятелка, любовница или каква е там му се явяваше, дето се опита да се възползва от ситуацията, да се направи на интересна, да влезе в предаването, а зато и опоручавате хора, продуцентчетата ли там, режисьорчетата ли, я са фанете малко ръце, брат. Я са вижте, кошко жените хора сте, що опоручавате нещата, бе, хора? Аз веднъж да повярвам в нещо, не, опитвам се в нещо да повярвам. Няма такова нещо. Само знаеш какво ще ви кажа. Тук се вярва. Моя канал се вярва. Моля, някой нещо да ми каже. Имам свидетели вече. На живо. Свидетели. Които ще ви кажат. Ако искат те да ви покажат, да ви докажат. Аз съм тук колко видеа. При мене няма изкуствено. При мене, ако дойде някой да ме подкупва, ще ми купи умиращия лебед. Може и да ме купи. Само, че ще трябва да видим колко струвам. Гледалци, лехаем. Лехаем е на здраве на иврит. Аз малко поназнайвам иврит. Ама го тръгна да го уча, пак се тръгнах оттам.
Лехайм бе, съпруга моя. Виж как ще да пропусна тая ситуация с цялата радика. Как ми ма спомена един път е там? О, Боже, Боже. Така. Така. Спомена за малките кифлички и за всички кифли. Той май по всякакви кифли. Дето се предлагат, нали, изтипосват се в пространството. Аз не знам, той пространството го направихте на Ардоуш. Всеки влиза да се прави на-интересен. Хора, ако ме гледат сега, аз знам, че ме гледат моите хора, които там си имаме един малък електорат, от бройката, която уж там има някаква бройка, тя до сега, аз ако бях по-упорит, няма значение, не ми дреми. Аз съм ви казал, че не искам да ставам популярна личност. Аз по принцип знам, че мога да бъда популярна личност, но аз умишлено не желая това нещо. Защото, както съм казал в едно видео за популярността, че аз не искам да диверувам, да слугувам на тая популярност. Няма да стане. Ще има да вземате. Имам си тук едни гледалци. Надявам се да имам що не е още някой, примерно, и да приключвам, защото ще ми станете много. Батко си прикарва едно време, в което аз запълвам едно нещо, което, понеже имам празнота, получи се една празнота, така да ви кажа, да ви споделя. Една празнота в времето, и аз загубих едни хора, мислех, че имам някакви приятели, едва ли не. А то се оказа и бахти трагедията. Жалка история. Никога не ми се беше случвало в живота да се разминавам с някой, с който съм ял и пил години, и да ми се наложи да се размина и да не мога да кажа здрасти. Това е много гадно нещо, хора. Аз не мога да се побера в кожата си. Как ми се случи такова нещо? Да, аз нося някаква вина, но вината не е в мен. Цялата вина не е в мен. Тук не исках това да говоря. Малко се отклоних. Виждам, че времето ми напредна. Но канала си и мой, ако искате, дайте на пауза и ма доизгледайте утре. Ако изобщо някой иска да ме гледа. Освен моите гледалци, които си ги имам там и които си ме гледкат. Да са живи и здрави, защото хората са оценили нещо. Мисля, че има защо. Знам, че има защо. Много съжалявам за своя живот. Но не мога да върна лентата. Не мога да върна нищо от него. От този мой живот.
За жалост, нещата са драснати. Аз вярвам в това нещо. Който каквото и да прави, то е драснато. Какво ще направи? Как ще го направи? По кой път ще тръгне? То е драснато. Дори да имате два пътя за избор, да имате тая дилема в живота, какво да направите вие, аз вярвам, че предопределеността, то е предопределено. Това е съдбата. Точно това е разковничето. Че вие, имайки два пъти, и си мислите кой път ще изберете и че ти определя съдбата. Така ли? Не. Зарад е хвърлен. Аз така мисля. Може и да греша. Кой съм аз, че да ви казвам тия неща? Аз изхождам от моята кабанария, а вие, всеки един от вас е застанал на своята камбанария. Някои бият яко камбанче, да ги чуи всеки. Други само дзън-дзън. Хора всякакви. В този живот разбрах нещо. Не случайно съм живял. Не случайно, не само да седя по масите и да се наливам, а да изучавам човекът. Тия същества, човешките, дето ще затрият, не, те ще се затрият. Ще има, предстои, както съм ви казвал, наближава този момент, земята да се оттърси и от тази цивилизация. Ако си мислите вие, жалки същества, човеци, човеките, земята е по-голяма от нас и тя ще се отърве от нас. Повярвайте ми. Ко да ми вярвате, бе, човек? Човеките, това е гарантирано. За пореден път се случи това нещо. Просто който е на друго мнение, да ходи някъде, да казвам къде и какво да прави. Лехаем. Исках да ви разкажа, понеже говорих с моя приятел, съученик, спомена една моя връзка, една 4-годишна връзка, една 4-годишна част от моя живот. От живота ми, в който аз потънах в интернет пространството, търсейки, т.е. да избия този клин, който ми се наби дълбоко в душата. Опустошавайки душата ми, нараняйки душата ми до смърт, повярвайте ми, аз съм направил видеото, което става на въпрос за това, за което сега споменавам. Една голяма любов с една любовница, която имах, лека и пръс. Този килим ще го фърляме скоро.
Това е. Аз не съм го искал. Тоест, може по-съзнателно да съм го искал. Но то беше сънувано, то беше предсказано, предначертано. Зара беше хвърлян, хора. Аз сънувах. Сънищата бяха реалност. Имам видеото, но вие не гледате стари видеа. Нищо. Като стана известен някой ден, видеята ми ще стават много, много харчени. Повярвайте ми. Да. Да. Няма проблеми. Правете каквото искате. Надявам се просто да го правите по човешки начин. Да не се хвърляте в фасовете, където ви падне. Да не се хвърляте... Всичко навън сметище, където изляза. Какво да говоря, бе, хора? Къде, каква култура, какъв менталитет, какви 5 лева? Откъде да започна и къде да свърша? Имах една връзка с една софиянка. Има една песен за една... Ставаше въпрос, че един искал Радомирка, а пак майка му настояла да се ожени за софиянка, че не мога сега да ви я запея, така леко акапелно. Не мога да се сетя мелодията точно. Аз обичам, между другото, много уважавам и обичам народната музика и песен. Чуя се коя песен да ви изпея, принципно така. Да си изпея, айде, не да ви изпея. Но никой не иска пък и да ме съдейства. Моят човек така, няма значение. Както и да е. Исках да ви споделя за... Ако не ви кажа сега, ще забравя. Сега гледам, че времето много, ама много напредна. Ще трябва да давате на пауза. Проблема си е ваш. Аз сега ми се е паднало да си говоря, ще си говоря. Що за жени сте? Аз от тогава реших, че наистина имате проблем. Вие жените. Тук напоследък чувам някакви проблеми на мъже с жени, които не знам. Явно вие жените имате голям проблем. Аз лично търпя също проблеми от съпругата, но съм решил да ги търпя до тогава, до когато аз реша. Да, защото наистина моето търпение е голямо. Свикнал съм да търпя, което не е добре. Няма значение. Като казвам пък за съпругата, точно съпругата ми е причината моята приятелка да се тръгне. Тогавашната ми приятелка. Умишлено накрая оставих телефона. Преди това влизах в банята. Малко преди това влизах. Представете ли си, аз влизах. Тогава беше времето на тия телефони обикновените. И аз имах една Motorola V3i, която се отваряше така. Шапка, такова. Мида. И аз влизах с този телефон в банята, оставяйки го така в страни, за да не стане издънка. Накрая обаче реших умишлено да го оставя. Да не влизам с него в банята. И госпожата реши, съответно така се случи,
че имах СМС и госпожата не се е въздържала и е видяла съобщението. И взима своето решение. Но да стигна аз до момента, в който аз да реша да оставя телефона на масата, ще ви кажа защо аз реших така. Защото в продължение на, аз така, както споменах, 9 месеца бях наказал тая госпожа без секс. Не знам дали споменах, между другото. Тоест, така, на втората година аз си плаках. Бяхме в кухнята, хапвахме, сръбвахме и аз си плаках и казах, слушай, какво? Аз нямам сериозни чувства към тебе, такива, каквито да правим някакви сериозни планови. Тя искаше да ме вземе в София, да ме уреди да работя. Тя щяла да плаща квартирата. Викам, чакай сега, аз не съм платен човек, не мога да ми плащаш. Независимо, че тя идваше тук, фърляше луди пари по суперите и ми оставяше и храна за... Тя идваше всяка седмица. Всяка седмица в сряда или в четвъртък. И стоеше по 3 дена. Всяка седмица. И пълнеше преди 15 години, пълнеше за 100 и колко лева. Пълнеше една голяма количка с продукти. Викам, защо правиш така? Нека да имаш, бе. Да имаш. Моля? Хубаво. Айде, ще имам. Колко да го имам? На втората година аз си казах, тръгвай си. Плачейки. Ама плачех като малко дете. Ето да видите какво е влогър. Влогъра, който оголва душата си. Който споделя. Който казва майченото си мляко. Нека да видим някой да влезе да каже. Нещо да каже някой, моля. Нека влез. Кой ще влезе? Влезте, бе? Влезте. Аз съм кал, бе. Нека някой да влезе да споделя. Нека да говори. Аз знам много хора, които отвънка гледам ги е така. Как говорят. Окей? Аз съм решил да имам канал и да си говоря тук. Да говоря, говорейки, да оставя някакъв спомен. Белкин, моята внучка, да разбере кой е бил дядо й. Мяу. Миши, виж, его. Миши, Лъки. Ето Лъки. Лъки. Дайте кукличката тя. На тая жена и плаках и казах да се разделим. А тя ми каза, айде още малко, милвам като някакво котенци, както милвам аз сега. Викам, няма да стане така, бе. Наказах хора, след това я наказах, без да искам, искайки да я откаже от мен. 9 месеца без полово сношение, да не бъда груб. Знаете какво е полово сношение? Полов акт. Тя в един момент ми каза, аз идвам тук. Да, видях количката как се намали на половина. Аз нямах проблеми с количките. Аз цялата съм в пъпки заради тебе. Викам, моля, заради мене. Що? Вика, защото ни правим секс. Викам, нали виждаш, че аз, щом ни правим секс, значи не искам да правим секс. И викам, знаеш ли, викам какво? В София, където ти живееш,
проливен, викам, нали, трябва ти такова. Пишка, айде така да го кажем. Викам, аз не знам в България по-голямо място на пишки. Значи в София трябва да има най-много пишки. Ти живееш в София и ти трябва пишка. Моля ти се. Другото, което е, постоянно извънеше един извратен нейн бивш приятел. Да не казвам в какво се изразява извратеността му. Това са си там тяхни работи. Всеки си има някакви фетиши и такова. Той не са такива. Да, той са табу теми. Жалко, че аз не мога ви говоря за тия неща, защото не е редно тук аз да говоря, слушайки моята внучка, да слуша, нали, за такива табута. Табутата на дядо. Това е размисли и страсти в канала на Филип Ганчев. Да, и тук има много големи страсти в тия табута, но съжалявам. Има неща, за които явно не трябва да се говори. И по-добре. Тая нашата мома е така 9 месеца отказах. След това не знам какво сбърках, че топнах къшия, така да се каже. И голяма грешка. Дали, ама после още 6 месеца. Без да искаме наказах. Казвам ви, аз не съм го искал, т.е. аз исках тя си тръгне. А тя явно беше мазохистка и не знам на какво се е надявала. Хора, 9 месеца. После още 6. Накрая видях как почна да се събира едни неща, които в времето си беше оставяла тук да има, нали, като дрехи. Да, много пътувахме, тогава бях моторджия, много я возех, много пътувахме. Накрая я подарих. Нямаше как да ни я подаря. Толкова тя се изви, че ми каза едни работи. Колко пари е пръснала да идва от София до Горна и по мене. Аз не съм е викал да пръска тия пари. И исках да изпестя 2 години. Не знам. Аз тогава излизах. Аз не излизах. Тоест, опитвах се да изляза от нещото, което ми съсипа душата с моята любовница там, която исках да си я взимам вкъщи, да си обичам, да си остарея с нея на пейката. Говорихме за едни такива мечти, едни такива чисто човешки, стари неща, които не знам вече дали са на мода. Както и да е, не ми се получиха нещата. Така подарих и една каска и едно яки, рокерско. Най-малкото, което можех да направя за нея, напускайки, след като видя SMS-ите ми, след като си събра почти всичкия багаж, затова си оставих и телефона, за да може най-накрая да си тръгне. Прочитайки SMS-а, явно съпругата сегашната, точно в подходящия момент е пратила някакво съобщение. Жената го е прочела, излизайки от банята, виждайки погледа й, само й казах, като прочети чуждото съобщение,
Като се родиш чуждия телефон, по-добре ли ти стана? Явно е станало по-добре. Взе си решението на мига. Имаше там няколко месеца, последните месеци, които наистина не изподелях, но на базата на многото месеци и години мислех, че тя се усети, де. Затова си посъбираше багажа. Та аз, колкото и да съм грешен пред Господ, мога да го понеса това нещо. Аз какво понесох, че камо ли някакви такива. Та така, тая жена си тръгна, само ми каза, изляза ли от тук, повече няма да търсиш, нито аз ще търся. И до ден днешен не сме се чували. Преди 15 години или колко. Та... Исках да разкажа тая история не на вас. Най-вече на моята внучка. Сега моята дъщеря знае, тя беше свидетел на някои неща. Аз заради моята дъщеря щях да бия съответната... Аз не обичам да бия. Просто някакви женски номера ми направи тая женица. Просто я хванах за гуща и си я дигнах така. Тя беше една дребничка. И си я дигнах така с една ръка за гушата на хладилника долепена. И казах, че това нещо аз, подобни ексцесии, там претенции, нещо с моята дъщеря, няма как да се случат нещата. Няма да търпя подобно поведение. Някакви такива ревностни неща, защото малката изревнува, после тя изревнува, защото малката си беше малка, моята дъщеря. Ставаше въпрос, детето искаше да спи с мене и въпросната госпожа каза, че малката ма манипулирала. Моля? Моля! И майка е била под... не. Тоест бившата ми казала какво да прави. Викам, не, тия филми не. Не играем такива филми, такива роли, не участвам. По-добре да съм човека, който те фаща за гушата и ти казва, ако не спреш, ще стане нещо друго. Така. Та въпросната госпожа се тръгна много бързо след моята баня. Не знам дали не помня дали бях още по Хавлия и я спратих така. Не помня. И те така. Подробности, други, какво да разправям. Никога не бях правил такова дълго видео. Явно няма да го изгледате на един дъх. От канала на Филип Ганчев, Лехайм, на здраве, живи и здрави. И от мен до скоро.